Здравейте, българи! Днес пусках думата, защото това, което се случва, не е точно правилното нещо, което трябва да се случи поради няколко причини. Това, което видях вчера и днес се повтаря, е отклоняване на темата на обществения дебат. А какъв бе обществения дебат и защо въобще излязахме на улицата? Излязахме заради високите сметки на тока, високите сметки на електроенергията. Чуха се доста възгласи, че това не е политика, но всъщност това е политика. Политиката определя цената на електроенергията и скрити приватизационни договори на ЕРП-та. Всъщност, докато вчера и днес хората се карат и се разцепват и инфилтрирани агенти се опитват да разделят хората, цялата политическа клика вчера в Народното събрание се подигра с цялото население. Народните протести в крайна сметка не влизат в сметките на политиците, защото те стремглаво се пускат към организирането на предсрочни избори с възможно най-ранна дата. И с каква цел се прави това? Именно за да се размият темите на протеста, както и обещанията от последния ден на правителството, които може би днес са забравени. Днес никой не говори какво става с отнемането на лиценза на ЧЕЗ. Никъде не се чува. Какво става с много други теми, които бяха част от ежедневието ни през последната седмица. Защо бързат толкова за предсрочни избори? Знаем, че новият предизборен кодекс вече е готов и няма достатъчно време за организиране на граждански сдружения, които да бъдат регистрирани и да влязат като част от нормалното общество, да представят суверена на политическата арена. Какви бяха част от основните искания на хората, които също бяха забравени? Нека да ги припомня. Свикване на Велико народно събрание. Защо тази тема се избягва? Защо се иска свикване на Велико народно събрание? За да се промени Конституцията. Веднага ще се позова кой е основният член на Конституцията, от който страдаме. Това е член 69, който гласи, че народните представители не могат да бъдат преследвани, съдебно преследвани за изказани мнения и гласувания в пленарна зала. Това какво означава? Че ние, суверенът, всъщност даваме право на народния представител да дава глас, да гласува от наше име, съвсем безнаказано. В крайна сметка всички пасиви и негативи остават в обществото. Така се и случи. Всички приватизационни договори, всички договори с ЕРП-та и въобще цялата приватизация в държавата се извърши именно от народните представители, които гласуваха. Гласувайки, те остават недосегаеми от закона, защото точно това гласи член 69. За първият път казвам, аз като един от вас, от гражданите, също искам да се свика Велико народно събрание и се промени Конституцията. Член 69. Член 70 също подлежи на корекция. Член 63, който гласи, че народните представители са 240. Беше поставено на сцената на дебата, че голяма част от населението всъщност е съгласно да има брой на депутати не повече от 120. Доста хора, които са квалитетни в тази област, също направиха проучване и беше показателно, че ако следваме европейския модел, това е абсолютно правилната форма. Ние нямаме нужда от повече от 120 депутата, предвид актуалното население на страната. Друга една тема, по която може би хората не са запознати, когато става въпрос за местната самоуправа и местно самоуправление. Това е глава 7 на Конституцията на Република България. И там има два члена, 136 и 139. 139 гласи, че кмета в своите действия се позовава на закона, актовете на Общинския съвет и решенията на населението. Решенията на населението са обяснени в член 136, алинея 1, че като основна местна административна единица тя се управлява от суверена чрез своите представители и, забележете допълнението, чрез свикване на референдум и оттам
произтеклите решения на населението. Тоест, оказва се, че в голяма степен хората не знаят правата си и не знаят по какъв начин да подходят, когато искат да участват активно в местното самоуправление. Защото липсата на гражданско общество е именно породена от липсата на образованост на населението по основни въпроси, по отношение на техните права. На това разчитате политиците в момента, които чрез своите агент-провокатори разцепват протестите и естествено за тях е добре дошло, че хората, голяма част от хората всъщност излизат на улицата, викайки, скандирайки, повтаряйки определени цитати, но без да вникнат в смисъла. Гражданското общество означава отговорност. А отговорността е свързана с една добра образователна подготвеност на хората. Оттам те могат да бъдат запознати със своите права и искания и с конкретни цели, които да преследват. Това, за съжаление, не се наблюдава. Затова, нека да се обединим, докато е все още възможно всички да излезем на улицата с ясни цели. Но тези ясни цели трябва да бъдат изразени от хора, квалитетни. И затова бих препоръчал да последваме датския модел. Ще ви дам само за пример, че Дания от своето съществуване винаги е избирала най-можещите и знаещите да водят останалата част от населението. Да последваме и модела на Исландия от последните години. Всеки може да се запознае в интернет какво точно се случи с Исландия от 2008 година насам. Няма да се пускам в подробности. Но идеята е следната. Да бъдат излъчени инициативни комитети. Но тези представители да бъдат задължително с висше образование и специалисти в области, които са най-болната тема в нашето ежедневие. Като започнем от транспорт и инфраструктура, като говорим за шосеен транспорт, морски транспорт, за ЖП транспорт, като говорим за енергетика, здравеопазване, образование, това трябва да бъдат представителите на инициативните комитети, които да бъдат професионално доказани, подкрепени от поне 30 човека, свои колеги, също добре познати на широката общественост и доказани в своята област. Това именно е модела на Исландия. Всеки един представител бива подкрепен от поне 30 заслужили граждани на обществото, което гарантира една социална зрялост и предоставяне на адекватна обществена нагласа. Това е именно израза на истинския суверен. Всичко друго е прах в очите и доколкото чувам от днешния ден като заключение, все още не съм наблюдавал събитията, тъй като съм тук на площада, но нямало проблем. Разбира се, че няма проблем, защото всички политически групи може би най-вероятно са се разбрали за предстоящите избори, които ще бъдат в най-скоро време и отново ще вземат властта, дори с минимален праг. Минимален праг, като казвам, имам предвид, може би не повече от 20-30% от населението ще гласува. Това е моя лична прогноза, не ангажирам никого с нея. Но ако това се случи, това ще бъде най-жалкото нещо. Нашето отечество да бъде управлявано от същите измамници, които в момента не искат да поемат отговорност, да споделят отговорност, а искат да се пуснат в избори и да влязат в колкото се може по-широка коалиция, което означава именно това – разбиване на отговорност. Сегашното правителство може да бъде съдебно преследвано, защото то бе представено от една парламентарно представена група с пълно мнозинство. И може да му се иска сметка в някаква степен, ако, разбира се, всички нарушения бъдат доказани и съдебната система се свърши работата, но това е друга тема. Затова още веднъж, ако искаме да имаме зряло гражданско общество, нека хората, които са мотивирани да излязат на улицата, да излязат с ясни цели и идеи. Нека да се запознаят основно с проблемите, които са
на дневен ред, защото информацията вече може да се намери навсякъде в интернет. Нека хората, които излязат на улицата, да достойно да представят нашата нация, още веднъж с конкретни искания и да бъдат запознати с нещата, които те изискват да бъдат извършени. И по този начин да бъдат излъчени квалитетни представители на обществото, които могат да поемат съответните функции по най-наболелите проблеми в момента. Хора, отворете си очите, широко си отворете очите и вникнете в проблемите. Не се оставяйте акцента на обществения дебат да бъде изместен в злободневието. Основните параметри, с които трябва да градим държавата, е свикване на Народно събрание, Велико Народно събрание, промяна на Конституцията, намаляне броя на народните представители, по-широка представителност на народния суверен и по-широка представителност също така на народния суверен в местното самоуправление. Развиването на електронно правителство и въвеждането на онлайн гласуване по место. Това са само част от предложенията. Предложенията могат да бъдат много, затова казвам, трябва квалитетни представители на гражданското общество, достатъчно образовани и доказани специалисти в своята област, да излязат и да се направи план-стратегия, който да е по модел на Исландия, на Дания, Норвегия и така нататък. Искаме да бъдем модерна европейска държава и това е начин. Трябва да следваме, да се сравняваме с хората, които могат да дадат пример. Благодаря за вниманието.